Ето ни обратно на Кики Бич в Слънчев бряг преди началото на матча за бронзовите медали при дамите. Не прекалено горещо в Слънчев бряг. Терена беше и намокрен предварително преди началото на двубоя. А сега успешна блокада. За Ева Петрова. Отлична защита на Ивет Гаврилова, но ще имат нова възможност Вероника Петрова и Ева Петрова за още една точка. Много технично отиграване за Вероника Петрова. Още един възпитаник на университета Майами Дейт, там където учи Елеонора Гичева. За Вероника и Петрова. Тоест те са в така наречената лоша страна на корта в момента. И тук гейма свършва. С доста мъка накрая, но Ева Петрова и Вероника Петрова печелят частта с 21 на 19. Гледаме още един път повторението на последната ситуация. Сервис. Две грешки за тях от началото на гейма до сега. Но тази дълга серия, която успяха да направят, даде достатъчно комфортна преднина. Право. Дай, можеш. Тигри, ще нямаш. Най-дългото разиграване в двубоя до сега завършва с точка за златистите. Чудесна игра в защита за Антония Николова. След това и много технично отиграване за нея. Време за прекъсване. И отново сервис в Вероника Петрова, който в Ева Петрова, простете, този път и край на гейма. Дълга права. И края. Утре! Успешно отиграване за Вероника Петрова. Отново мощно отиграване. Това е начина, по който тя търси решаване на ситуациите. Дай! Шанс за още намаляване на изоставането за Ева Петрова и Вероника Петрова, но този път липса на прецизност при това технично отиграване за Ева. Брат, да видим обаче дали ще успеят да задържат концентрация до края. Дълга назад! Нямаш! Шанс за контратака. Отиграване за Вероника Петрова и 14 на 13. Какъв обрат само! Още един сервис от дясната страна на посрещането на Ева Петрова. И топка в аут. Чек, съдийски видеочек. Ще слезе първия съдия, за да провери, но мисля, че това е по-скоро
чекна отчаянието, защото отпечатъка, който виждам аз и от коментаторското място, съвсем категорично казва, че топката е в аут. Така че бронзовите медали ще отидат в полза на Гавраилова и Николова. Чакаме обаче и съдийското потвърждение. Точно така. Бронзовите медали отиват на сметката на Ивет Гавраилова и Антония Николова след една страхотна битка обаче срещу Ева Петрова и Вероника Петрова. Гледахме един много любопитен сблъсък, който завършва с успех за вторите в ранглистата в момента.